Господе Боже, поможи! Бог напред и ние след Него. Докато плад не стане, наполовина да остане. Докато мръкне, нивата да фръкне. Айде, жетваре, да започваме. Няма време, нивата наш чака. С водосвет и традиционния ритуал за жънване, пресъздаден от тунжанските самодейци, беше поставено официалното начало на жътвата в Ямболска област. Прибирането на житото хората от региона приемат като истинско свещено действие. Моята майка е била бременна с мен и почти на жътва да ми роди. Аз съм през август месец родена. И това жешко време, как са чувствали жътварите, наистина е бил непосилен труд. Какво се спомням? Значи, рано се става, носи се, приготвят се каруците, тогава с волски каруци, товари си вече кошниците с яденето, бъкелите за водата и рано се тръгва на жътва. След това, друго, което си спомням от детските си години, харманите. Може би съм била и по-голяма и там сме играли на диканите, сме се качвали да заобработва житото, нали, с ремъците. Там от диканята са стривали тези едри класове и децата сме играли около тях. Нашето детство не е било сега така на телефончета. В нашата махла събирахме се пред... Пак възпроизвеждахме труда на родителите си, защото събирахме се, слагахме се и ние в кошничките храна и излизахме извън селото, както нашите майки и бащи, и ние излизахме. Ние възпроизвеждахме тяхния труд от рано. И затова ни е много скъпо, много мило тези спомени, които сега отново се възпроизвеждат. Радвам се, че всички тези неща започват да се връщат. Дано младото поколение не ги забрави. От сърце така искам да пазят българското, да се го има. Дай Боже да просъществува, защото то възпитава. Домакини на ритуала бяха стопаните от тунжанското село Търнава. Тук обработват няколко хиляди декера, засети основно с пшеница, ечемик, рапица и слънчоглед. Очакваме една средно добра стопанска година за повече от селата, от които обработваме земеделска продукция, тъй като в една част от земята нямаше необходимите дъждове, така че очакваме една средно добра земеделска стопанска година за есенните култури. За сега пролетните култури вървят доста по-добре в развитието си, така че надяваме се средно, като ожени всички култури, средния добив да бъде така добър. Според предварителните разчети, аз лично смятам, че добивите от пшеница и ечемик ще бъдат малко по-ниски спрямо миналата година, за сметка на рапица и слънчоглед, тъй като при тях се развиват по-добре, по-благоприятно нещата. Селското стопанство заема основен дял в икономиката на община Тунджа. Благоприятните перспективи за неговото развитие отчитат и представителите на местната власт. Този ритуал, разбира се, в сърцето на всеки българин, на всеки земеделец, а нашия край е такъв. Знаете, че община Тунджа има 1 милион декара обработваема земя, повече от половината от които и тази година са засети с зърнени култури. Така че началото на жътвата е особен ритуал, свързан с очакването на хората, на арендаторите, на собственици за по-големи добиви и по-високи ренти. За разлика от предишни години, особено през последните 5-6 години, нашите арендатори укрепнаха много икономически. Факт е, че вече се дават и по-високи ренти на собствениците. Факт е модерния машинен парк, с който разполагат. Така че натрупа се и много опит в това отношение. Стабилно високи са и цените на земеделската земя, което показва, че от нея се реализират високи добиви и това е един в момента много стабилен отрасъл на не само на нашата тунджанска икономика, но и на страната. Перспективите на земеделието изобщо в България са добри. Пък това е и най-традиционният отрасъл на нашата страна и той трябва да се развива с предимство. Изпълнение на фолклорен ансамбъл Тунджа допълниха празничната атмосфера.